Дами и господа, поканих Никол Ризова, Ники и Цветан Маринов с сценичен псевдоним Ники Райс. Ники и Цето се познават от 10 години и са двойка от почти 9, още от музикалното училище в София. Музиката е била неотлъчна част от живота им. В края на август Ники и Цето станаха победители в конкурса на известна банкова институция, в който жури бяха Влади Ампов, графа Михайла Филева и Лош МС. Те спечелиха професионален запис на тяхна авторска песен, която ще чуем тази вечер. Песента In Your Arms. You said I miss you dear in this time of the year, but everything you did is not come back to me. I tried to call you twice, but she was my surprise. You were in paradise with the devil in your arms. You were in paradise with the devil in your arms. You were in paradise with the devil in your arms. I felt a shock at first that you were so mature. This was a big fat lie, and now I realize. When I got you last night and she picked up, hi, you were in paradise with the devil in your arms. You were in paradise with the devil in your arms. You were in paradise with the devil in your arms. And every time I try to miss you, dear, oh, I know that I will never bring you back, 'cause you're in paradise. You were in paradise with the devil in your arms. You were in paradise with the devil in your arms. Извинявайте, има ли още? Много хубаво звучеше тази песен. Може ли отново и да я чуем? И отново, и отново, и отново. Браво, бе, страхотни сте. Цецо, какво си замръзнал? Като, така, като някакъв... Се едно сега, ние журито тук... Дами господа, журито на Златния Орфей ще гласува за тази песен или няма да гласува. Момичета, заповядайте на вашето място. Заповядайте, Ники, Цецо, благодаря ви. Вени, каква оценка ще дадеш за песента? От колко до колко? Колко ти искаш? Ми 10. 10, точно така. И аз давам 10, Ники. Чувства се като дома си. Цецо, той си е като дома си. Бързо, оставай китарата, идвай при нас. Че времето лети. Кой стои зад тази прекрасна песен? Айде, ти ни кажи, Ники. Добре, всъщност ние спечелихме един конкурс, който е за млади таланти. И много е хубаво това, че тази банкова институция направи този конкурс, за да подкрепя младите и да им дава път да творят и да могат да представят авторската си музика. Ага. Той си било за авторска песен, да. Вие сте се явили с тази песен. Абе, супер, да. Ево на тази банкова институция, на етапа на страна. Че да. Подкрепя и най-хубавото млади е, че... таланти и най-вече да се прави хубава музика. Да, най-хубавото е, че победителите не беше един, а са цели 6. Стига, така че освен нас има още петима. Добре, коригирам се, не знаех. Аз мислиш, че то е някакво състезание, което ако един... Еми, то е имало и много други хора, но 6. Това са кандидати, да. Мисля, че 200 и нещо. Да. Да. Не знам точно. Супер, ами адмирации. Да. И реална наградата... В музиката, не знаеш, всички са победители. Да. Така и наградата беше? Наградата е да направим професионален запис на своя авторска песен под ръководството на графа в неговото студио. Браво на графчето. Много хубава песен. Лош МС, Михайла Филева и графа бяха жури в конкурса и реално благодарим много на тях, че са ни избрали и че сме ни от победителите. Да. А кои са авторите на песента? Ами... Ние сме. Да, ние сме.
Не, Ники реално е тя и хрумна песента, аз и текста. Аз питах за екипа и сега изведнъж почва да изплуват някакви имена. Да. Не, ние сме, аз... Да, значи, Цецо е един. Така, давай екипа. Значи. Затова говорих от тебе, колективната работа. Слушайте внимателно. Да. Ники измисли песента. Браво, Ники. С текста, екста. Заедно направихме демото с аранжимента горе-долу и благодарение на Весо... Веселин Ценов. Ценов. Весо. Който е аудиоинженера на граф. Да, той ни помогна така да качим на по... на по-високо ниво. Да си зазвучи като световна песен. Да. Той ни помогна да завършим песента и аранжимента както трябва. И беше много забавно и много спомняме, че имахме възможност да работим с него. Да. Графа текста? Също ни помогна. Текста как се роди? Еми, пак аз го написах. Беше плануван като... Не, просто ми падна от небето. А, т.е. един вид си е специално за тази песен. Да. За този проект. Да. Специално за тази песен. Не, защото може да е извадила тефтера и да си е казал, Цецо, ще участваме в един конкурс. Слушай ме сега внимателно. А, не, песен, да. Коя песен да изберем от написаните вече 40? Онче, бонче, щупено пиронче. Я виж тука, In Your Arms, ще стане ли работата? Или просто, както каза Ники, изведнъж дойде. Да, по време на пандемията пак много се забави, както винаги. Бе, явно по време на пандемията творците раждат много хубави неща. Да. Взема да ни затворят пак. Беше доста прият. Да, бе, да. Без паричето е голяма работа. Не, благодарим. Да, е, Бени, ти по време на пандемията златен албум издаде. Златни хитове. Най-доброто от 1920 година. Издавах ли? Не трябваше да го казвам. Все по-забавен става, не си теми. Надгражда на мой гръб. Еме не, тя има и по-хуи парчета от Ренесанс. Няма да сте бъдем толкова назад във времето. Поздравления, втора авторска песен. Браво. Да, всъщност това е третата ни авторска, но тя стана преди втората. Той втората, той ще не е готов. Между Звездни войни. Не знам кой епизод гледаме. Това е третата, която трябваше да е втора. Не, това е третата, която трябваше да е трета. Просто втората още не е излезнала. Аха. Но е готова. А сега очакваме? Втората. Втората. Да. Просто много се забавихме. Голямо... Доста се забавихте. Да, що трета изпревари втората. Добре, ми поздравления. А всъщност интересното е, че ние за този конкурс бяхме видяли реклама и си мислихме да кандидатстваме, ама много време не кандидатствахме, нещо се мотахме, това, нямахме демо. Абе, последния срок е голямо нещо. Да, и точно в последния ден, в който можеше да кандидатствахме, си пуснахме кандидатурата. Браво. Да. Ето, нещата се голям случат. Голям късмет. И не очаквахме изобщо. Хубавите неща се случват в последния момент. Най-хубавото предстои за вас, дами и господа, да не гледате повече това предаване, защото то свърши. Ето, последната минута. Казвам, това беше всичко за тази вечер. Обичам ви, ще се видим с вас следващата неделя отново в 21 часа по телевизия Евроком. Успехи на вас! Baby, a fire.